Da. Trener! Trener! Sa dijata pitaš mene? A? Kao mene pitaš, ide sa dijata. Kako pitaš mene? Kako pitaš? Добре е гордо. Мисъл, няма нещо по-сериозна контузия, ама... Батрешко! Айде, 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 Георги! Айде, Сърче! Нещо няма да не то ударя, бе! Да, бе! Охо! Колко е? Колко трябва, бе? Как ли по-тата?
Той беше с десен крак, бе. Той беше с десен пламен гето. Да не е Стоичков. Стоичков така да казваше Левски
класица са един на един. Да. Ами ще преповтарям. Спокойно, пошло. Ай, че умрям от студ, съдята. Българите още ли са едно на ново? Може и три да се станава. Само два! Само два се няма за сада! Абе, посегни ме, Васе, бе! Същата е като на Васил. Браво! Гайда с голата, бе! Внимавай, бе, Ванка! Внимавай, че
Има, че трябва да стане интересно. Това гори, Те да знам. Май с някакви тънки. Айде, Боря! Един на един нашата. Един. Добре! Драго, Десподов е здравнил! Драго! Драго, Десподов е здравнил! Едно на едно. Десподов! Пак се се кар. Поне си сме пред... Браво, Стришня! Трябва да се внимава много. Много трябва да се внимава. Момчета, айди да вас трябва, вики тя сега да се кривате, че времето е много, много тъмно е татък, ме давате през удала страшно. Браво за това, айде за това. Кой? Браво!
Ja, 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 ja
А, не може, какви е. Оти ти излизаш. Доктор! За силно викане, дай картон! Кора, хайде, кора, хайде! Хайде! Хайде, наблюдавате тук, ще сме! Международен съдя, Йото! Аз ти пием мачо, бе! Поне съм пътен на Рубен Каварде. Поне живиши на отбиве. Не, това време го замръзвам. Този, който така. О, нещо си обувал зимите обуща. Айде, смяна, два рапорта. Смяна, има ли? Да! Двойна! Момчета, ай! Ще и сам един екипа, момчета. Това е един екипа, ай! Това е един екипа, другия мач, бе. Добри! Айде! Добре. Вас нищо. Добри! Айде, иди, браво, направо на белите, айде! Айде, много не се натягайте, че времето да споделя. Браво, Мине! Браво! Браво! Айде! Браво, браво! Браво, браво! Айде! Айде, ни го браво, по ние играваме! Браво, айде! Колко е забросно? Главиница! Георги, ти биеш амар чоки, да знаеш? Алло, трима! Виктор е вливай! Ора, първо, второ, айде! Айде, бе! Давай, давай, давай!